по професионалния правилник на ММА в 2 рунда по 3 минути. Категория до 70 кг. В червения тъгъл Кристиян Радев. Вашите аплодисменти! Шумен! Кристиян Радев от Шумен директно и специално за вас тук тази вечер. Очакваме в червения тъгъл Кристиян Радев, Шумен, аплодисменти! Да се готви синия тъгъл на клетката Фердун Османов, Варна, аплодисменти! Варна, харесва! Още веднъж рефер на двубоя Росен Русев. Аплодисменти за нашия рефер. Надявам се да се чувствате добре, момчета. Пожелавам ви успешен матч и да дадете всичко от себе си. Cage of Glory, Варна 2012. Даваме начало на първата среща. Добър вечер, любители на спорта и на бойните спортове. От зала Конгрес на Дворец на културата и спорта във Варна ще ви правим в следващите минути най-интересното втората гала вечер. ММА свободни боеве, Cage of Glory, клетка на славата, организирана от боен клуб Тим. Гост-коментатор е Камен Георгиев. Благодаря му, че прие поканата, един от най-известните наши бойци, който съвсем скоро ще участва на световно първенство, но затова малко по-късно. Камен, добре дошъл, благодаря, че се отзова на нашата покана. Какво да очакваме от втората гала Cage of Glory? Аз благодаря за поканата. Добър вечер на всички зрители. Това преди малко беше обявено като че срещата по професионалния правилник на Cage of Glory, но това е аматьорски среща. Правилника е точно копия на професионалния, но тук момчетата играят 2 рунда по 3 минути и имат каски на главите. За разлика от други аматьорски срещи, обаче тук ударите на земя в главата на опонента са позволени. И така, че това вече е още взето малко по-високо ниво. Тези момчета се готвят след около година, примерно, да дебютират на професионален ринг. Така че тук ще бъде много по-интересно и другото, особено при тези аматьорски срещи, е, че не е турнир, който се записва 20 човека, а предварително се знае опонента, който вече адреналина по друг начин се усеща и тези момчета участват в гала, в която след това имам професионални срещи пред публика, която е с по-високи изисквания, така че за тях това е перфектна среща като един преход към аматьорския ринг. Така, двама бойци, Кристиян Радев от Шумен срещу Фердун Османов от Варна, категория до 70 кг. Знаем ли нещо повече за тях? За съжаление, това са млади момчета, за които няма много информация и не ни е предоставена и не бихме могли да разполагаме с нея. Единствено, което може да се наслаждаваме на тяхната игра и да се запознаем с възможностите им, които показват в момента. Предстоят, освен този матч, още 2 аматьорски и 7 професионални. На кои според теб зрителите трябва да обърнат по-голямо внимание или очакваме изненади от всяка една среща? Така, последната среща, мейн ивента, който е обявен между Илян Челиков и Никола Дипчиков, определено още е черешката на тортата, но мисля за тях малко по-късно да говоря, да не отнемаме много време. Следващата среща, срещата преди тях между Валентин Николов извънземното от Русе и Драгомир Йорданов от Варна. Драгомир наскоро направи няколко професионални срещи, вече добива опит и между другото се развива много добре. Това тук прави впечатление работата на треньора му Николай Дободжански, постепенно го развива, вдига му натоварванията с все по-силни и по-силни противници. Драгомир всъщност дава всичко от себе си и доста добре се развива като състезател в категория до 70 кг. Опонент в случая му е много опитен състезател, Валентин Николов, който има един от добрите граплинг умения на земя в българския ММА. Така че тази среща е абсолютно непредсказуема за мен и ще има много обрати. А това, което наблюдаваме в момента в клетката, е интересни захвати, да обясниш малко повече зрителите какво точно правят двамата. Опитва се
Състезател с черна каска се опита армбар да направи, след това му плата сега на триъгълник, сега пак върна на армбар. Беше съборен преди това, но веднага успя да контрира. Доста подвижни са и двамата. Че те имат рундовете им по-малко по 3 минути, това предполага, че те трябва да се хвърлят максимално, нямат време да разиграват. И в момента би трябвало да 100% да работят. Забравихме да кажем, рефер е Росен Русев, също добре известен наш съдия. Росен е дългогодишен състезател по джудо, шампион по граплинг, даже миналата година стана шампион също по граплинг, така че той е състезателната си кариера с тази на съдия. Може ли да дадем предимство на някои двамата бойци след този първи рунд? Имаше няколко обрата и тук малко съдиите ще бъдат затруднени, тъй като и двамата даваха всичко от себе си. Един имаше две събарения, другия имаше опити за заключване, то от една техника в друга нанесоха си удари. Още взето съдиите за мен ще бъдат затруднени този рунд. Тук е момента да отбележим и как точно се определя при равенство, примерно по точки. Има 3 съдии, които са около клетката. Къде натежава резултата? Съдиите отчитат ударите, отчитат събаренията, отчитат измъкванията от лоша позиция и вече тук, за съжаление, има лек субективен характер, въпреки че на тях са дадени указания кое да наделе. Лек всеки може да има зависимо от стила, който е практикувал, би могъл да даде предимство на един или другия, при положение, че срещата равностойна. Пак говорим, ако има явно предимство за един състезател, естествено никой нищо не може да каже. Това е хубавото на свободните двубои в формат ММА, че съдийският фактор по принцип е елиминиран до минимум. Но винаги, когато са двама добре подготвени състезатели с изравнени възможности, неминуемо стига до решение. А все пак ММА е свободен формат, но кое от бойните изкуства или спортове по-точно така помага най-много? То е универсално, но кое най-много помага в този стил специално? И това е доста древен въпрос, защото древността започва от Панкратиона в Гърция. Личното им мнението, още е изградено, аз не бих искал да се влияе на моите показатели, да предпочитам да наблюдавам срещи и оттам да правя някакви статистически изводи. Между другото, в световен мащаб това се промени. В началото борбата доминираше. Повече всичките шампиони в UFC бяха с бекграунд борба. Сега вече се промениха нещата, въпреки че пак борбата е един от много спортовете, който много помага. В момента шампионите се идват от бокс, от тайбокс, от бразилско жило-жицо. Така че нещата се променят, но не бих казал, че вече има само борци и само боксьори, просто всички са много комплексни. И въпросът е в тази комплексност